Здравейте, мили потребители на YouTube, аз съм Майнкрафтър и тук с мен е Вики. И сега снимаме Jump, нали, X-Speed, така се казва. И ето той как се минава, е така как да аз го минавам, но и аз не съм толкова добър. Както виждате, и аз не съм чак толкова добър, но пак сте тъпиченкове. What the f... Сега се спираме ето така. Ходи не беше много много далеч. Може да играем на джингъл. Да. What the f... Да, съжалявам. Не съм чак един от най-добрите, но... съм си такъв. Брат, това не се минава така, когато аз го минавам. Защото и съм с малко лак. Ето. Иначе ако не снимам, просто съм го минала. Ви кажа, че аз го бех минал, ма... Не го беше минал. Доста далече го бех минал, Вики. Много далече бех. Сигурно още много мъничко сигурно още не ставаш. Ама много малко сигурно. Да, ето. Паднах, ама какво се прави? Ама забягна! Сигурно почти накрая. И аз така бе вчера. Как паднах, бе? Да, малко бъркват си. Малко ще бъдат, това ще бъдат 4-5 епизода. Малко ще бъдат. Знаете защо, защото бавно ги конвертирам. Тъпите клипове. И аз не ги правя за пари или за някакви такива глупости, ами ги правя просто за забавление. Нали, Вики? Да, искам да спомена, че с Вики имаме нов канал, в който ще качваме клипове. Да, на Майнкрафт, само на Майнкрафт. И малко на CS, може би. Да, и ви казвам да го посетите, вече имаме. Просто ви казвам така да го посетите, нали? Защото е много хубав. Ще качваме клипове, просто в момента се развиваме в него. И Вики ще ви обясни просто. Детето. О. Може ли един приятел да снима с нас? Какво? Един приятел да бъде от нашия снимка да Кой? Кой? Момчето на клас. Може. Да, може и той да бъде. Ма трябва да го добавиш първо да го чуя, да се запозна с него. Как се прави? То даже е премиум. Няма нищо, колко е премиум. Да, фак. Да, тук като панда пава, вижте колко много дърво просто е слагано тук. Не мога да си го обясня защо. Да, фак, бе! Правя така прилича някакъв робот. Загледайте се. Ами да, аз бях Майнкрафтър, че тук с мен беше Вики и това беше първи епизод от тази поредичка. И коментирайте, оценявайте и чао!